Има градове, които хилядолетия градят своя образ и характер. Те и днес живеят чрез своето минало, защото в него има знаци, които ни показват пътя на нашите деди. Път, който все още не сме извървели до край. Ти желаеш да узнаеш кой е построил великолепната сграда, която радва очите с красотата си. Това е Йоан, мъж разумен и мъдър, който получи да се грижи за архиерейския престол и имаше за свой предшественик благочестивия мъж на име О. Този надпис идва от дълбините на времето, 5-6 век от новата ера. Той е прослава на ктитора, епископ Йоан, и ключ към познанието за античния Партикополис, първообраз на днешния Сандански. Град с 33 вековна история, известен и с имената Медиус, Дезодава, Свети Врач. Градът се нарича Партикополис в чест на победата на император Траян над партите. Даването на граждански статут на Партикополис е станало според изследване на доктор Николай Шаранков между 117 и 119 година, по времето, когато управител на Македония е Децим Генциан, който е бил съратник на императора във войната му срещу партите. Това е земята на медите, синтите и едоните, които изграждат първите селища край Струма. Тук някъде, в околностите на Партикополис, е роден Спартак, оглавил през 71 година преди Христа най-големия бунт на робите срещу Римската империя. Само десетилетия по-късно, тук ще проникне една нова вяра, която ще промени съдбата и света на местните тракийски племена. Корените на християнската религия по нашите земи можем да търсим назад във времето, още в средата на първи век, когато апостол Павел минава от тук, проповядвайки Христовото Слово. Той минава през Филипи, където основава първата европейска църковна община, а Филипи се намира на около 100 км от съвременния Сандански и античният Партикополис. След 313 година и медиоланският едикт на император Константин, тук е обособен един от епископските центрове по долината на Средна Струма. В Партикополис до сега са открити 7 базилики, част от тях са епископски и се намират в един така наречен, може би, религиозен център. Обединени са около главната улица на града, Кардо Максимус, която е минавала в посока север-юг. Това са свидетелства за силно променения духовен облик на града, за възходът и разцветът на ранно-християнската култура. Сред тях най-въздействащ е епископския комплекс. Възстановен в автентичния си вид, той бил център на социалния, културния и религиозния живот в Партикополис. А днес ни разкрива таинствата и символиката на литургичните служби от онова време. Епископът е влизал в Атрия, повеждайки шествието, зад него е вървял клирът. Епископът е бил доста и позната фигура, с жезъл, с голям бронзов кръст и е повеждал шествието през западната порта на църквата. В едно помещение, първо са влизали в едно помещение, което се нарича нартекс или предверие. Там се е намирала и стълбата, по която жените са се качвали на втория етаж, така наречения гинекей. Останалите вярващи са продължавали в нефа на църквата, като единствено епископът и клирът са имали право да влязат в алтарното пространство, което представлява най-източната част на храма в формата на полукръг. Този полукръг символизира пещерата, в която се е родил Христос, и също така и пещерата, в която са положили тялото му преди Възкресението. За значението на покръстването свидетелства откритият баптистерий, който по форма и размери е единствен в България. Това е мястото, където се извършвало таинството на светото кръщение. Тогава хората са се кръщавали възрастни.
нямаме кръщавания на бебета. Тогава вие трябвало да изучите християнската религия, да приемете Христос в сърцето си и едва тогава имате право да се кръстите. Затова тези хора са се наричали оглашени. Като цяло, самата църква е била създадена така, че да внуши смирение във вярващите, да им покаже величието на новата религия. Геометрически подредените детайли от украсата на базиликата, многоцветните мозайки по подовете и Христовия монограм са шедьоври, които са без аналог в раннохристиянската епоха на света. Те са почеркът и достоянията на една малка, но велика местна школа. Клетва на Соломон, сина на Давид, който царува в Израил. Благословен е Господ, който даде на Соломон тази мъдрост. За тебе е славата вовеки. Амин. Кой изкусен майстор създаде на бял свят този паметник? Споменавайте го вовеки. Боже, помагай на твоя раб Антим. Това е част от титурски надпис, който е намерен в баптистерия на епископската базилика. За съжаление, разчетена само дясната страна. От лявата страна могат да се разчитат думите заради моето спасение. Изразявам благодарност, защото много пъти. Титурският надпис е на Антим. Това е, мисля, че най-древният текст, който е откриван досега, направен върху мрамор. В горната част може да се види хризмата или печатът на Бога. Тя се състои от буквичките Хи и Ро, първите букви от името на Исус Христос на гръцки. Освен това на нея е изобразена и Алфата и Омегата, тъй като в Откровението на Йоан се казва: аз съм Алфата и Омегата, началото и края, първия и последния. Базиликата е величина, различна от познатите ни досега. Тя ни дава дълбочината и финесът на сътворените преди 1600 години редки художествени образци. И благоговението пред техните неизвестни създатели, които са превръщали красотата в живот, а живота в красота.